Преди време ви разказах за моя приятел Ератостен и как е измерил обиколката на Земята с неговата пръчка. И леле, бая хора имаха коментари по темата. Някои по-разбираеми от други. Признавам, че ключовия момент в историята обясних доста бързо и реших, че ще е удачно да разясня някои сметки малко по-бавно и в процеса да отговорим на въпросите ви. Защото геният на Ератостен не е в сложните изчисления, а в това как прилага знания на петокласник в глобален мащаб. Което означава, че дори и ти можеш да го разбереш. Точно така. Аз вярвам в теб. Но да направим крачка назад и да разясним две основни хватки. Първо, това са две успоредни линии. Ако ги пресечем с трета, се получават ъгли. И някои от тези ъгли са еднакви. Например, тези ъгли са еднакви един с друг, както и тези ъгли. Второ, това е кръг. Всяка линия, забита перпендикулярно в повърхността му, минава през центъра на кръга. Ако имаш две такива линии, те ще се срещнат в неговия център. Вярваш или не, това е всичко, което ти трябва да знаеш, за да проследиш логиката на Ератостен. Кръгът е нашата планета. Надявам се, това не трябва да го обяснявам. Едната линия е пръчката на Ератостен и нейното продължение до центъра на Земята, а другата е кладенецът в Сиена и неговото продължение. Те се пресичат в центъра на Земята, както казахме вече, и се образува едно парче от обиколката на Земята. Колко е голямо това парче? Колкото е разстоянието между Александрия и Сиена. Но каква част от цялата обиколка на Земята е това парче, още не знаем. Само ако знаехме този ъгъл колко е голям. За света ни трябва Слънцето. Нека бъде светлина. Понеже Слънцето е мега далеч от нас, неговите очи са като паралелните прави от по-рано. И гледай какво стана. Две успоредни линии, пресечени с трета. И ние знаем, че тези игли са еднакви и ето го ъгъла, който търсим. Оказва се, че е същият като този ъгъл, а той е на върха на пръчката на Ератостен. С други думи, ъгълът, под който падат слънчевите лъчи при него. И както знаем, той е около 7 градуса. И понеже един кръг има 360 градуса, 7 градуса са 1/50 от кръга. Тоест, тази част е 1/50 от обиколката на кръга. И вуала! 50 по разстоянието между Александрия и кладенеца ти дава обиколката на Земята. 5000 стадия според човеко. Ератостен знае, че Земята не е плоска и затова мери обиколката на сфера, но, с риск да съжаля, че съм го казал, до тук математиката може да работи и при плоска Земя. Но тогава сметките чупят целия космос. Нека разясня. На плоска повърхност можеш да направиш същите замервания. Без сянка тук, 7 градуса сянка тук, но тогава Слънцето трябва да е адски близо. Колко близо точно ли? По-близо от Луната, брат. Което прави слънчевите затъмнения най-интересният феномен на света. Съвсем да не говорим за всичките планети от Слънчевата система, чието транзити през Слънцето можем да наблюдаваме от Земята. Спокойно можем да кажем, че Слънцето е бая далеч, а Земята не е плоска. Друг момент, който ми вълнува горещо, е как така Слънцето пече точно над кладенеца и откъде го знае това Ератостен. За целта ще въведа още две паралелни линии. Чил, няма повече сметки, обещавам. Става въпрос за тропика на Рака и тропика на Козирога, които са съответно най-северната и най-южната географска дължина, над която Слънцето пече точно перпендикулярно на Земята. Това е заради наклонената ос на Земята, което изменя периодично и предвидимо най-високата позиция или зенитът на Слънцето в небето. Като например лятното слънцестоене или най-дългия ден в северното полукълбо, което е денят, в който Слънцето пече точно над тропика на Рака и всяка година се случва около 21 юни. И ти да видиш Сиена, където е кладенецът, е точно на тропика на Рака. Така че Ератостен вероятно е направил замерванията си около 21 юни, но преди бая време. Едно време какви замервания имаше? Както винаги се радвам на коментарите, лайковете и въпросите ви, а за повече такива рецепти ме последвайте в най-близката социална мрежа до вас.